Здравейте всички! Днес този видеоклип няма да бъде урок, а ще бъде насочен към моите фенове, моите почитатели, така да кажем. За тези, които харесват това, което правя. Специално съм си отворил мой собствен личен вебсайт. Казва се Безплатни компютърни уроци fkkbg.co.nr. В дескрипцията долу ще има линк към него. В него са публикувани всички мои онлайн уроци и са подредени в категории, както за Skype, за Google Chrome, за Facebook и други. Това са, които не са свързани с това. Също на този вебсайт може да давате вашите заявки, което просто цъкате тук на заявки и тук пишете каква е вашата заявка. Ще се погрижа да я изпълня. Тук в помощ ще намерите помощ за свързани неща с вашата операционна система. Както така има секция за реклами, в която вие може да давате своите реклами. Друго, имам си спонсор freedomain.co.nr. Посетете ги. От вебсайта общо взето е това. Следващото, което профилът ми в YouTube, който е така. .9 уроци. И когато го напишете, ще ви излезне това. Компютърни уроци. Може да се абонирате, за да ме подкрепите по някакъв начин, да харесате видеотата. Тук също са сложени към блога, към профилът ми в VBOX 7, Facebook страницата ми и вебсайта. Докато за Facebook страницата след малко ще покажа. Тук отново ги има абсолютно всеки мой туториал. И просто се абонирайте за мен, харесвайте видеотата, да знам, че ме подкрепяте по някакъв начин. Трябва да преминем към Facebook страничката. Тя отново е Free Computer Classes. В нея ще публикувам кога ще има нов урок, какъв ще бъде той. И общо взето също така и тук ще се публикуват уроците. Както виждате, има 3 места, където ви е най-удобно може да ме следите. Направил съм всякакви удобства. Мисля, че е това за този клип. Надявам се да продължават да ме харесват това, което правя. И ще се видим в следващия туториал. Чао!